Добро утро, това са новините по света и у нас в 7. Рекорд на новите случаи с коронавирус у нас. 7062 са новите заразени с COVID според официалната статистика. Това е 18,6% от направените 37952 проби и най-големият брой нови случаи за денонощие от началото на пандемията. Само в София са регистрирани нови над 2400 случая. Монтана, Смолян, Ямбол и Сливен от днес също са в тъмночервената зона с повече от 500 заразени на 100 000. Още 627 са постъпили в болница за последните 24 часа. Над 5200 са хоспитализирани. 580 имат нужда от интензивно лечение. Заради надигащата се пета вълна на епидемията, в София от днес се забранява плановият прием и плановите операции, с изключение на дейностите по трансплантация, ражданията и рехабилитационната дейност. От Министерството на здравеопазването обявиха, че заетостта на леглата в болниците ще бъде водещ критерий за промяна на противоепидемичните мерки. 89 души са починали през изтеклото денонощие, като над 92% са били без ваксина. Имунизациите във вторник са близо 32 000. Здравният министър издаде заповед, с която карантината се намалява. Заразените се изолират за 10 дни, а контактните им за 7, като карантината започва да тече от деня на контакта с заразеното лице. При бустерна доза и отрицателен PCR тест 72 часа след датата на поставяне под карантина, изолацията за контактните може да бъде отменена. В Народното събрание депутатите трябва да гласуват на първо четене удължаването на действието на бюджет 2021 до края на март. Така плащанията и доходите ще бъдат гарантирани, но няма да бъдат променени. След положителния тест на председателя на парламента Никола Минчев, след консултативния съвет за национална сигурност, под карантина са председателите на повечето парламентарни групи и те ще участват в заседанието онлайн. В самоизолация излязоха и министрите, които участваха в съвета, както и президентът Румен Радев и министър-председателят Кирил Петков. Министерският съвет днес се заседава онлайн. Съгласно новата заповед на здравния министър, председателя на Народното събрание би трябвало да бъде под карантина до 19 януари, а контактните му лица 3 дни по-малко. На този фон от партия Възраждане организират протест срещу мерките, срещу епидемията. Нов опит за диалог между НАТО и Русия заради напрегнатата ситуация и струпването на руски войски по границата с Украина. Съветът НАТО-Русия заседава днес в Брюксел за първи път от 2019 година насам. Отношенията между Северноатлантическия алианс и Русия остават напрегнати и след преговорите в Женева между Москва и Вашингтон, които не доведоха до пробив. Русия настоява да спре разширяването на НАТО на изток и Украина и Грузия да не бъдат приемани в алианса. Позицията на пакта е, че Украина трябва сама да избере своя път. Готови сме на добронамерен диалог с Русия, но не изключваме и възможността дипломатическите усилия да се провалят, каза преди дни генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг. Според съюзниците в НАТО, всяка последваща агресия от страна на Русия срещу Украина ще доведе до сериозни последици и Москва ще трябва да плати висока цена. Висока смъртност от COVID-19 регистрират в Полша. От началото на пандемията починалите от коронавирус надхвърлиха 100 000. Във вторник в страната са открити 11 400 нови случая, а починалите от COVID-19 са 493. По оценки на Здравното министерство, омикрон е причината за между 7 и 8% от новите случаи. Нивото на вакцинация в Полша продължава да е ниско. За Европейския съюз малко под 56% от населението е имунизирано срещу коронавируса. За да овладее новата вълна, през декември Полша наложи нови ограничения. Съобщение, разпространено в социалните мрежи, тенисистът Новак Джокович заяви, че агента му е допуснал грешка при попълването на декларацията за пътуване. В документа е посочено, че сърбинът не е пътувал до други държави 14 дни преди пристигането му в Австралия. Появиха се обаче снимки, че в този период тенисистът е бил в Испания. Това беше човешка грешка и със сигурност неумишлено, заявява Новак Джокович.
Днес се очаква министърът на миграцията на Австралия да вземе окончателно решение дали да бъде отменена визата на Джокович. Заледявания и снегонавявания на връх Шипка затрудняват преминаването през прохода. Шофьорите да карат внимателно в района. Пътната настилка се обработва и проходът е проходим, но всички трябва да тръгват подготвени за зимни условия, казаха за БНТ от почистващата фирма. Останете, Денят започва и Христина Христова. Още новини ще намерите на сайта ни bntnews.bg и на мобилното ни приложение. Следващата емисия по света и у нас е в 8.